с така млади и мотивирани хора. Добре дошли на PIT Today, една конференция, която е специално създадена за специалисти и студенти в сферата на информационни технологии. За нас от Job Tiger е изключително удоволствие да сме създатели и организатори втора година подред на това събитие. Информационните технологии са най-динамичния сектор в момента, не само в България, и не само в момента, може и последните 10 години така. Аз го казвам от първо лице, тъй като аз съм IT, вече повече 13 години, професионално, общо цял живот. Така че този сектор, освен че е много динамичен, професиите, големия плюс в професиите всъщност е, че те нямат граници. Предполагам, че сте го осъзнали или те първо ще го осъзнаете. Най-видимото нещо, което ще се случи, е, че стига да бъдете добри професионалисти и специалисти, има разлика, ще можете да работят от всякъде, независимо за коя държава или от коя държава. Така че всичко е в вашите ръце, или по-скоро в вашите глави. Учете, взимайте най-доброто от всички възможни събития, конференции, които тепърва ви предстоят, още технологии, които ще учите, защото имате така възможността да сте в най-потенциалния сектор в момента.